модерни подходи за образование, които правят възпитаниците и подготвени за съвременния живот. И всъщност всичко това на мен много ми помогна да стартирам. Благодарим ви за това участие в утрешния блок на програма Христо Ботев. Пожелаваме ви на утрешния ден да изпитате подобни емоции като тези, за които споменахте преди малко, и продължавайте все така сърцато с тези деца, които имат късмета да им преподавате. Катя Димитрова, преподавател по български език и литература, Стара Загора, по програмата Заедно в час.